Я му покажи боци. Я му покажи боци, Вики. Не, с нослето. Дай му нослето. Дай пак, я покажи. Вики, не, тати, не го би. Боли го бе, тати. Ме виж как си го стормоза, татинко. На мама ми коса. На мама ми косата? Да. А тази шапка отзад на кой е? На кой е тази шапка? На мама. Я слушай ти, я пробвай. Не, мама. Я пробвай ти. Това. Ау. Я тати дай. Дай тати да го прави. Дай на тати. Я, Вики. Вики, ела тук сложим шапката. Само. Не, тати, не го дига, моля ти се. Вики. Виктория. Боли го, бе, тати. Остави го тука. Не му дърпа пашката. Вики! Казах ти нещо и ще ги прибера. Не. Не ги пипай. Какво? Къде се удари па сега? Тук. Айде, ходи да правим ако. Айде. Айде на градинка.